За мен борбата е някакъв процес. Бориш се със себе си. Борбата трябва да е този процес, с който те оцелея. Да се преборя с всичко, което ми се случва. Много трудности, които ти се случват и ти да ги управляваш. През 2014 година успях да изкатера 38 000 иска за 72 дена. 2016 година повторих тичането върхове. Ай. Няма случайен връх. Големите върхове там не мога да ти се получи да отидеш, без да си изкатерил тия десетките малки връхчета.